Здравейте! Купих един Fuji-Kit за C41 процес за 5 литра. Това би следвало да прояви 60 на филма и нагоре. Сега ще му направим ампак. Или както казват руснаците, разпаковка. Ампак. Я да видим какво се крие. Страшно много шишета. Проявител. Стабилизатор. Това е фотосапун с формалдехид, с формалин. Добре. Какво още се крие тук? Проявител. Още проявител. Браво. Фиксаж. Отлично. И избелител. Тъй нареченият блич. Десно. Друго какво имаме тук? Хайде, предай се. Чершафен. Read the fine manual. Комплект для быстрой фотообработки. Данная фотохимия предназначена для фотообработки всех цветных негативов фотопленок, совместимых с процессом C441. Има народен руски, народен английски. Spanish. Entwicklung е немски. Това може би е чешки или полски. Хубаво. И какво пишат тук? Кое как се разрежда. Времена, кое колко ще трае. Температури. Само проявителя е важен като температура, другите процеси, фиксаж и избелване са крайни. Няма чак такова значение да са абсолютно точни температурите, но за проявителя е абсолютно задължително да са точни температурите и времената. Ето каква светочувствителност, колко филма може да проявя. И вече като се изтощава проявителя, с колко да се увеличават времената. Тук има още някакви работи написали хората. Ще ги чета за лека нощ. Да. Браво, отлично. Аз обаче мисля поне частите на проявителя да ходят в хладилника, за да може на хладничко да вървят по-бавно окислителните процеси. И тия ще ходят в хладилника. А тези могат да продължат да си живеят в кашона. Това остава четиво за лека нощ. А тези заминават в хладилника. А, Б и С проявител. И това е, ще направя видео как ги разреждам и после как проявявам. Чао, благодаря!